Днес ще покажа една игра, която е подобна на Clash Royale. Трибалмания. Безплатна инсталация, но не знам нея дали има българи. Аз започнах да играя днес тази сутрин. Видях я в Google Play и я изтеглих. Викам си, че като Clash Royale е била като Clash тренинга и то. Да намаля малко, че Slingers Hut. Това са такивата в Spear Gobliните в Spear Goblin Hut в Clash Royale. Пепелите са джемове. Джант. Бъчера е Кнайта. Бомбер. Но той не хвърля бомби, а хвърля такива. Те ще ходим на място на слингерите. Ще апгрейднем първо джанта. Те са скрито на армията. Това е стрелящата, как забравих името. Оная. Това е скелетонами, това е скетарката, това е джанта, това е фарбо, това е Spear Goblin-хата, това е бомбертето, това е Браворс, това е и аз не знам по кой. Това е Кнайта. Това е Spear Goblin-те, това са арчерките, това стрелите. Ще направя няколко игри и ще приключвам. Защото не съм чак като добър на тази игра. Не съм насочнал да играя за това. На фарбол болка ще еми почти. Те са много дразнещи. Браулерите не знам какви са. Но са дразнещи. Това е мускетарката, ако се чудите. Бърках. Дарите. На един бъчър. Тук браулерите. Наистина ме дразното и нещо. О, не! О, не, фак!
Фак, бе. Не, аз не съм добър, казах. Не казах, че съм добър. Не съм добър. Ама от излизане направо. Браво, Рика. Скелета на армията. Скорпион на армията. Какво става тук, бе? Катарка да го сейва. Браво, Рик. Браво, Рик. Пеличи. Това е много жалко, че аз не можах да взема дори една купа. Той е... Написах се името той, защото не може да се писат цифри. Извиня, че гласа ми е като на зомби, но сега ставам. И реших да не направя един клип. Това са клановете, които пак съм на път на Level 3. Tribes. Това е Epic Replays, като TV-то. Тук са базове, тук са кардовете, а тук е шопа. Това кой е? Скорпион Хандлер. Това е вещицата. Това е вещицата, която пуска такива. Правеше една битка и сложим клипа. Тая битка, ако спечеля, ще... Не. Това е нормалният драгън в играта. Много го мразя. Гадняр. Той е гадняр. Бам! Браво! Един отомен да убие птицата. Не, той не в колата стая катарка. Не, той го мразя. Само не той. Плиз, само не той. Защото много го мразя. Не, няма да успея да се. Да. Той е в кой? Бомба е. Правилете, не знам какви са в Clash Royale. С катарка срещу... защо? Мускатарката ще героича. Не мускатарка, бе. В Валкери. Да, бе. След един час го пуска. Да, бе. Играта е много тъпа. Но се ядосах на тая игра, защото ме дразни много. Ари, Джанто да ви разсейва. Ей, точно сега ли трябва да купиш? Ари, свършвам. Това беше от мен, хора, и